Близо половината от младежите у нас на възраст между 20 и 29 години не работят. Това показват данните на Евростат за миналата година. Според тях през 2025 52,7 на 100 от хората на тази възраст в България имат работа. Приблизително такъв е и процентът на трудово ангажираните в съседните ни страни. Според европейската статистика, най-много от младите работят в Нидерландия – 84%, след тях са тези в Швейцария с виждате над 78 на 100. В другия край на статистиката са Италия с над 47%, 47,6% и Босна и Херцеговина с 46,5 на 100. А какви са причините за това младите да не работят и от какви кадри има нужда бизнесът, разказва Мелина Василева. Карина Карагьозова е на 24 години, служител е в компания, производител на космическа техника и работи от 17 годишна. Аз винаги някакси съм била голяма късметлийка, като става въпрос за намиране на работа. И то е много дълъг процес и не е леко, не е изобщо не е нещо, което се случва така да ти падне от небето, но доста бързо успях. За голяма част от младите обаче реализацията не е толкова лесна, а бизнесът също страда от недостиг на кадри.